Здравейте на нашите зрители в списание Български предприемач и добре дошли за днескашното интервю с Емил Юнидов, създател на Unistate Broker, компания с широка гама от общо и живото застраховане и продукти в сферата. Емил, благодаря ти, че прие поканата ми за това интервю и добре дошъл. Добре, заварил и аз благодаря за поканата. Емил, би ли споделил с нас какви са промените в нуждите на клиентите а, спрямо застрахователните продукти, които наблюдавате напоследък? Промените в потребителското търсене са още от COVID-пандемията. Знаете, тогава и приоритетите на хората се промениха, защото ако допреди това са били важни едни неща, тогава видяхме, че всъщност ние не сме безсмъртни и най-важните неща са това да сме здрави. Така че и в застраховането, следвайки тази тенденция, и тук се промениха търсенията. На преден план излезнаха продукти като допълнителното здравно осигуряване, спестовни инвестиционни застраховки живот и чисто рискови продукти, които защитават нас и нашето здраве. А, Иначе в продуктите от общо застраховане, тук нещата са общо взето, как да кажа, такива каквито са си през последните 20 на години. Автомобилното застраховане има превес и масово хората избират да застраховат автомобила си. Една от най-важните застраховки, според мен, застраховката на нашия имот, процентно хората, които се застраховат, не е голям и то е не повече от 15%, което аз намирам за изключително нисък процент, а пък това е една изключително важна застраховка. Така че, ако трябва да обобща, промените са в това, че хората наистина започнаха да обръщат повече внимание на здравето си и да търсят продукти, които защитяват тяхното здраве. Добре. Емил, как застраховката за домашно имущество от Unistate Broker предоставя една уникална защита и спокойствие на клиентите? Както застраховката имущество, така и всички продукти, които ние предлагаме, ги предлагаме така, че да защитат максимално нуждите на клиентите ни. Защото повечето хора не знаят положителните предимства на всеки един продукт. Извинявам се, слушалката ми падна. Ние сме на линия, за да обясним какви са позитивите от продукта и да избереме най-добрия пакет. Сега, относно застраховка имущество, компаниите вече, повечето от компаниите предлагат пакети, в които съобразно това, което се търси най-много, те го правят на пакет, за да могат да е по-достъпно за хората. Но ние като посредници и хора, които сме навътре в спецификата на продукта, можем да разчупим тези пакети, като добавиме някои от важните, според мен, рискове. Понеже имуществото е застраховка, която е разделена на много рискове. Там има пожар, наводнение, природни бедствия, земетресение, късо съединение, токов удар, а, отговорност към трети лица, въобще много неща. И преди да сключим застраховката, това, което правим е едно, ам, един такъв разговор, в който разбираме наистина какви са нуждите на нашите клиенти, за да можем да им предложим най-добрата услуга. Разбирам. Емил, за клиент, който може би тък му навлиза в пазара на недвижимото имущество и все още няма представа за различните застрахователни продукти, какви са най-важните фактори, които един такъв клиент трябва да има предвид, които когато се избира застрахователен продукт? Ами, то най-важното е, понеже не знам дали сте гледали общи условия на застрахователен продукт, но това са едни 15-16 страници, много ситен шрифт и ако трябва реално ти или някой клиент да проучи пазара, ще трябва да си отдели една седмица буквално, за да прочете всички общи условия и пак не съм сигурен, че ще успее да намери най-доброто решение. Затова избора на застрахователен брокер е от ключово значение, защото когато отидете при
нас или при колеги, те ще могат да анализират пазара и да ви предложат а, най-доброто решение. Защото във всеки един продукт има така наречените подводни камъни, които, ако не сте прочели ситния шрифт, може да купите продукт, който в последствие да се окаже, че точно за най-важния риск за вас не носи, няма покритие и всъщност вие ще останете разочарован, а идеята не е това. Така че това, което правим ние стандартно, след като разберем нуждите на нашите клиенти, е да предложим минимум 3 ценови предложения от застрахователни компании в България и от тези минимум 3 да изберем най-доброто. Супер. Емил, понеже започнахме темата всъщност с промените към застрахователните продукти от страна на клиента и това какво него го интересува, може би да споменеш как вашата компания предлага уникални здравни застраховки. Сега, относно здравните застраховки, аз мисля, че ако трябва да влезем в детайли в спецификата на конкретния продукт, по-скоро трябва да направите едно интервю с нашия директор живото застраховане, защото неговата компетенция там е огромна. Но принципа мога да ви обясня как работим и за здравните, и за имуществените, и за живото застрахователните продукти. Всичко е въпрос на анализ на потребителското търсене. Тоест, ние не предлагаме много готово решение. Искам допълнително здравно. Ето, това е полицата. Ние проверяваме какви са нуждите, от какво буквално има нужда потребителя на застрахователната услуга, за да можем да му дадем най-доброто решение. Ние имаме подписан договор с към момента вече мисля, че са 25 застрахователни компании, т.е. това е почти всички, които оперират на българския пазар и на база това огромно портфолио ние винаги даваме, категорично мога да го кажа, най-доброто решение. Супер, Емил, благодаря ти за споделеното и ще очакваме с нетърпение интервюто с вашата компания през февруари, където да разискаме в повече детайли живота за страховането. И аз ви благодаря. Успешна година на теб и на списанието и до скоро. Мерси, до скоро.